Hello? Айде на едно детско състезание да се появим. Yes. Yes. Накрая ще имам снима на клипче на детско състезание. Айде. Честито. Да. Тате, Да, малчо. бях на бала. Аз ще карам след теб. Виж къде минават колелата. Кой минава там? Давай тук наляво. Ляво, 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 ляво. Давай, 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 не се предавай. През това нагоре ще не трябва да много. Не, сега ще видим. Давай напред. Свършва, където са децата, свършва до там. Ще правим една обиколка, като означава, че тук като изкачване трябва да го качим бързо. Карай там, където е по-тъпкано, там ще е по-лесно за каране. Давай, натискай, натискай, натискай. Давай, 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 натискай, натискай, натискай. Не се предавай, виж колко лесничко ще го качим сега. Айде, горе сме. Горе сме, горе сме, горе сме. Ето и ще е стръмното на състезанието. Тук трябва да не се предаваш. Давай, давай, давай. Айде една по-тежка слагаме. Айде още една тежка. Ако не мога да дойда да ти кажа какво да правиш, тръгваме на най-леката скорост долу. Нали така? И като се качиме тук горе на равното, слагаме две по-тежки. Давай, защото тук ще искат някой да те изпреварва. Даже виж, може... Ай, сега тук вече почваме внимателно. Намалей, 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 намалей. Намалей, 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 намалей. Оп! Нищо, не паднах цяло. Няма, давай. Затои са ръкавиците и каската. Ще гледаш да не влизаш тук в той. Виж, виж къде има цепка, да не влизаш в цепката. Да, давай, място. Кринка отбей се пострани малко. Пак ще дойдем тук да тренираме спускането, защото спускането е по-тежко. Внимателно сега тук. Намалей, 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 не се навирай дето и цепката, по гладкото карай, точно така. В гладкото, не е в цепката, в гладкото. Айде пак по гладкото, по гладкото, по гладкото. Гладкото търси, търси гладкото. Търси гладкото и намалей. Айде, тук си наляво, давай.
гледаш максимално гладкото, където и най-гладкото. Давай. Давай газ, вече трябва да се върти тук. А усреди се завой ще гледаме максимално на гладкото. Ей, сега ще бутна нагоре да се качим, да ги качим лесно, аз ще сбутам нагоре. И пак ще ги пуснем да разберем откъде се карат най-лесно. Карай по гладкото, бе, карай, само по гладкото, не по високите тръби и по големите бабуни. Давай тук газ, газ, газ. Да, защото финишираме сега с малко. Надолу? Надолу, надолу, надолу. Ей, там по мостчето. Внимателно с моста, внимателно тук. И финишираме. Това е обиколката. Това е обиколката, която ще караме. Просто искате да имате нови, заповядайте при тях. Хареса ли ти? Давай! Давай! На състезанието няма да съм до тебе. Да. Гледа камерата, карай по гладкото. Къде е гладкото? В средата. В средата. Ай, внимателно потърсим тук. Гладкото. Гладкото намалей. Гладкото. До края, защото всеки един от вас може да бъде победител. Десет, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Внимавайте! Давай, Кари, супер си! Супер, Кари, супер! Давай, Кари! Давай, давай, тук насам по гладкото! Давай, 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 давай! Айде, Кари! Айде, Кари! Давай! Давай! Вини тук по гладкото и газ! Давай, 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 давай! Не се предавай!
Айде още малко ще горе. Не се отказвай, насам към мен. Към мен, Ела, към мен. Давай. Давай, газ. Давай ми супер, давай, стигнеш ли горе. Гориш ми. Давай. Хайде, супер, давай. Давай, гориш ми. Давай, Хайде, моля те, давай. Давай, бутай. Давай, бутай, бързо, свърши бъде, давай. Давай с приварите на всички нас приварите, давай. Давай, ти можеш. Давай, карай. Качвай се по-бързо. Давай, газ. Качвай се. Давай, газ. Ето да деченците са зароби, трябва да изпривари. Давай още една надолу. Наобратно. Давай, газ. Още една и давай. Давай газ надолу, давай. Айде не се придавай, свърши, само спускането остана, давай. Сега ще видя номера и един папкобеляч. Номер 131, аплодисменти, браво! Следваща госпожица, госпожица, добре. Идват още 3 състезатели, първи от които е номер 7. Номер 40, давай! Номер 40, номер 128, браво! Трето място е за номер 77, Сияна Нанкова. Браво! Второ място, номер 131, Карина Колева. Поздравите! И първо място, номер 35, Михаела Найденова. Браво! Наградите ще бъдат връчени от представител на Крафт, господин Стойко Богданов. Поздравления за всички!